Уважаеми зрители, няма как на цветница да не завършим предаването с една вълшебна цветелина. Тя е всичко, което си представяме, че е бъдещото поколение на България. Тя е умна, целеустремена, талантлива и много вдъхновяваща. Тя е един от най-добрите млади български арфисти. Свирила е в Азия, Африка, печелила е конкурси в Англия и свири с едни от най-добрите класически музиканти в света. За споделената и любов от пръв поглед, с арфата и модерното звучение в класическата музика ще си говорим днес с Цветелина Георгиева, моя гостенка днес. Заповядай, Цвети, добре дошла при нас. Идваш тук, директно от летището. Заповядай, седни. Честит Благодаря. Празник, честит имен ден да ти кажа. Благодаря. Най-напред. Когато се завръщаш в България, намираш ли голяма разлика и в каква насока е тя? Според мен, в повечето случаи разликата идва от мене, начинът по който аз съм се променила и възприемането на външния свят, което се получава от промяната в мен, там бих започнала. Как се чувстваш ти? Как успяваш в чужбина да покоряваш нови и нови върхове? С много работа. Много работа. И часове. Имах период на изолация, когато започнах да се занимавам с текстописане, пишейки своята собствена музика. Промяната от класическа музика към поп-музика. Аз винаги съм се занимавала с поп-пеене, защото толкова малка. Но когато започнах да уча арфа, минах през класическата школа, минах и през класическото пеене и вече накрая смятам, че имах нужда от промяна, от спокойствие и се изолирах в едно малко градче близо до морето в Англия. В Англия. А защо не избра някое селце близо до морето у нас? Защото, както и да ти прозвучи, не съм имала вдъхновението да пиша песни на български, защото винаги съм искала да стигна до възможно най-много хора. Английският езикът за това. Веднъж, като излезеш, виждаш, че примерно само в Лондон се говорят над 300 езика. Всичко се смесва. Как границите, според мен, те ще изчезнат. А това хубаво ли е или не? Нямам представа, но ще разберем. Всичко е в ръцете на Господ. Излизайки от тук, разбираме, че ние сме на изключително ниво. На изключително талантливи, господи, едни от най-добрите ми колеги извън България са българи. И по никакъв начин не мога да се нарека голям патриот или нещо такова, че само България и всичко. България не, напротив, просто съм обективна, че работим много здраво от ранна възраст и това се личи. Как ти се получава? Лесно ли излиза песента от теб и музиката? Или така с дни и нощи можеш да се мъчиш над едно парче? В повечето случаи... не мога да кажа. Понякога е за 5 минути. Понякога идва след един час работа, а някои песни съм писала и в продължение на година. Докато мелодията звучи перфектно. Точно както, точно както си го представям, да. В много от случаите това, което си представям, е по-трудно, отколкото мога да го изпълня. След това, което ми дава и надграждане на това, което съм създала преди това. И се получава, нашите зрители ще видят след малко. Много от тях обаче смятат арфата за класически инструмент, от струните, на който трябва да излиза класическа музика. Ти обаче успяваш да втъкаеш нея поп-рок елементи. Как се получава това и как ти хрумно въобще да го правиш? Арфата се появи просто в течение на обстоятелствата. И понеже, тъй като е класически инструмент, започнах да свиря класика и ми минаваше през главата. Трябва да пробвам да изсвиря някои от поп-парчетата, които правя, на арфата. И в интерес на истината, колкото повече се опитвах, идваше толкова лесно. Просто видях, че всичко може да се изсвири на инструмента. То е нещо между китара и пиано и така. Стига да го ради главата ти, може да излезе от ръцете ти, така ли? Разбира се. Mm-hmm. Колко тежи една арфа? Зависи от размера. Те са няколко вида. Тази, която... Тази е среден размер. Тя е келтска и около 12-13 кг. Защото постоянно ходиш с нея, предполагам, много ти тежи. Аз имам електрическа, която е направена от карбон и я нося на гърба си. Така че тя е малко по-лека и с нея пътувам
правя всичките си концерти, докато акустичната, която сега ще ви изпълня нещо, е... Тя си седи вкъщи. Много позиция. Да. Много ценна. Знам, че има различни струни. Три различни струни има арфата. В повечето случаи кожени и метални долу в басите. Понеже знам, че ви се нарязват ръцете от струните да. На арфата, затова те питам този въпрос. Да, това е от доста пресвирване. Пресвирваш ли често? Понякога да. Някога. Какво забравяш, че трябва да спреш ли? Как пресвирваш? Ами да, сядаш и забравяш за времето, защото се концентрираш върху това да си свършиш работата, да го направиш така както ти искаш. И изведнъж времето излетяло, са минали 5 часа и ти си някакъв... И така и стават ни червенички. И така и други неща се появяват. Да, и кръв се появява, знам аз. Да, понякога. Няма постигнат успех без много труд. Много труд. Добре, и само хората, които са стигнали наистина на върха, знаят това. Аз ти благодаря, че дойде от летището. Виждам, че си уморена. Благодаря ти много, че точно на този празник беше при нас. За мен беше удоволствие. Сигурна съм, че за нашите зрители сега ще бъде удоволствие да те чуят. Благодаря ти много. When the sun is going down and there's no one to see around, I'll be merging with your dreams, turning them into reality.